Аз дойдох жена му да оправя. Иди така, коле. Как така ще оправиш, бе? Чко е работа, като работа? Как така работа е? Мъжа и сутринта е починал, ти ходиш да я вършиш. Починал ли, бе? Точно пернатя починал ли, бе? Нали ти ми каза, че зърната се отишъл, бе? Абе, Иване, пепелче на устата, бе. Абе, отишъл си, нали, то от Телховския край си отшъл в Мамарчо, бе. За празниците, за Великден природата, бе. Ти за той оправя жена му! Коле, чапрак, че кончице! Браво, бе! Тебе. И така та искаме. Чакай, бе! То нали е Великден, бе? Семейен празник. Да? За какво тогава точно пернята и жена му не са заедно и не празнуват, бе? Не са скарали нещо? Не, бе, не. Тя почина тази заран. И той какво да прави? Тук отиде се черпат с родата. И ти сега я оправяш за погребението, така ли? Да, бе. Да речем, че да той оправям. Ако искаш, мога да се включиш и ти. Те и без той ще идват ни колеги тук сега до един час. Ама дупки за запълване колко ти искаш. За тебе винаги ще измислим нещо, Ивани.